Наистина такива уникални прагове. Подвод Дионис, другото беше тайните на източните Родопи. Естествено знаем за Перперикон, Татул, Утробата, едната економика, на дигиталната економика, когато туристите са в област Кърджали. Направихме го заедно с за да надградим вече постигнатото. Когато преди 9 години започнахме економическия туризъм, давам думата на госпожа Тихови, родиски паметници, от които е 11 с национално значение, 42 с местно значение.